мисълта, че ще отидете в затвора, не е най-успокояващата на света. Казват ви кога да спите, кога да се събудите, кога можете да ядете и също така трябва да се опитвате да определите какво ядете, докато пазите гърба си и се надявате някой да не вземе бъбрека ви докато спите. Не е точно идеалната жизнена ситуация, така че не е изненада, че никой не иска да бъде там. Но понякога хората, които са били достатъчно глупави да кацнат в затвора, показват глупостта си, опитвайки се да избягат. Присъединете се към мен и нека заедно разгледаме някои от най-глупавите престъпници, които са се опитали да избягат от затвора. Започваме с историята на Джеймс Ръсел, който прекарал известно време далеч от дома си в Олимпийския корекционен център в Вашингтон. Ръсел решил, че вече не е доволен от квартирата си и че той ще излезе от системата с минимална охрана с не повече от план да вземе назаем телефона на първия човек, на когото се натъкне. Единственият проблем бил, че първият човек, на когото Ръсел се натъкнал, бил пазач, работещ в затвора. Ръсел дори не се опитал да измине голямо разстояние между себе си и килията си и почукал на първата врата, на която се натъкнал. Това било само на няколко крачки от затвора. След кратка борба, той е арестуван и върнат отново в своята уютна килия. Може би Ръсел би имал по-голям успех, ако беше приложил плана на Кенет Бърнъм, но тогава отново може би нямаше да се получи. Кенет Бърнъм решил, че шансът му за излизане от затвора е да се представи за някой друг. Единственият проблем е, че човекът, който бил избрал за да бъде, е черен, а Бърнъм очевидно е бял. Той е доста смело и най-нагло подписал два формуляра и имотен лист, принадлежащи на другия затворник, и е зачакал спокойно да бъде пуснат през вратите на затвора. Но пазачите, които знаели, че мъжът ще бъде освободен, забелязали лекото разминаване в цвета на кожата и го арестували отново. Бърнъм щял да отнесе две наказателни обвинения за опита си за бягство. Андрю Джозеф Уилсън е поредният затворник с висок коефициент на интелигентност в нашия списък, тъй като опитът му за бягство противоречи на всяка логика и интелигентност. Уилсън бил осъден само на 20 дни заради кражба с взлом и наркотици. Бил на ден номер 19, когато по необясним начин направил нещо толкова глупаво, че ще накара дори един простак да се зачуди и почесва по главата. Докато бил на работа, неговото нетърпение наделяло и само 24 часа преди освобождаването му да се прибере вкъщи, Уилсън откраднал камион и се опитал да се измъкне. Разбира се, той в крайна сметка бил хванат и му било дадено дори повече време, отколкото преди. Но затворниците не са само толкова тъпи в Америка. Глупостта се разпространява по целия свят. Като един прословут затворник в Бразилия, който се заклещил в дупка на стената, докато се опитвал да избяга. Сега повечето хора, които планират да излязат от тунел или да излязат през малък отвор, ще прекарат седмици в планиране, копаене и в крайна сметка се опитват да отслабнат, за да се уверят, че планът им ще протече без никакви проблеми. Но един злощастен затворник от банда от четирима очевидно бе пропуснал да отслабне, като при опита си да избяга през една дупка, заседнал в нея. Толкова се заклещил, че се наранил здраво и започнал да плаче и да вика за помощ. Когато пазачите се появили, го открили да виси наполовина и започнали да му се подиграват и да го снимат, докато се появи спасителният екип. На високо място в нашия списък, най-добрият филм за бягство от затвора на всички времена е Изкуплението Шоушенк, в което Тим Робинс осигурява високо ценено и епично изпълнение на човек, който избяга от затвора по малко вероятно обстоятелство. Един мъж в Бразилия получил страхотно вдъхновение от филма и решил, че е толкова умен, колкото героя на Робинс, Анди Дюфрес, само че той изобщо не бил. Мъжът решил, че ще изкопае тунел в затвора под обществената тоалетна, но дори не изкопал повече от няколко метра и попаднал на доста миризлива изненада. Бил едвам издърпан за краката и вероятно си спечелил сладки псевдоними в затвора като миризливия или вонящия, но може би вие може да измислите нещо по-добро. Следващият опит за бягство, който ни изумява, е на затворникът Уилям Алва. Той решил, че му е писало да работи в затворническата кухня и решил, че ще се измъкне от присъдата си, като се натъпче в коще за буклук, покривайки се с остатъци и изгнила храна и просто ще изчака да бъде изхвърлен. Единственият проблем бил, че той не е най-леният човек и когато затворник се захванал да изхвърля буклука, се опитал да го премести, но кошът бил твърде тежък. Затворникът искал да проучи защо кутията е толкова тежка и когато свалил капака, намерил Алвис вътре.
Вдъхновен също от медиите и измислени образи на бягство от висок клас от затвора, двама мъже в затвора Луизвил, Кентъки, получили ярката идея да вържат един куп чаршафи заедно и да се спуснат по външната страна на затвора. Единственият проблем бил, че мъжете или никога не са били скаути или моряци, защото импровизираните възли на чаршафите ги провалили. Кристофър Корнели и Матю Джонсън се качили на покрива, пуснали въжетата и след това започнали бягството на века. Единственият проблем е, че направените възли били направени с умението на четвъртокласник и по средата на спускането Джонсън паднал от 20 фута на земята, наранил гърба си и глезените си, което наложило неговото хоспитализиране. Корнели решил, че не се чувства много като човека паяк и останал на покрива, където бил задържан. И един по-конвекционален подход, четирима затворници в затвора на окръг Мид в Стърджис решили, че вместо да създадат някаква фантастична схема или план за бягство, те просто биха се преборили. Приблизително в 2 часа сутринта, по време на проверка в килията, те решили да нападнат пазача, който прави обиколката си, а след това просто да преминат по целия път, борейки се. Те са опитали да разбият прозорци, които са проектирани да бъдат устойчиви на разрушаване, опитали да отворят врати, които били електронно запечатани, и успели да стигнат едва до помещението за посещения, преди да разберат, че съпротивата е безполезна. Да бъдеш невъоръжен без ключове и реален шанс срещу цял затвор, пълен с охрана, това е по същество еквивалент на това да си фада и да се опиташ да избягаш, като удариш сатаната в лицето и след това да бягаш към дъното. Просто не е много добре обмислен план. Ралф Уилсън бил също толкова умен, когато се опитал да избяга от затвора в окръг Рипли, като прескочи оградата на затвора. Единственият проблем е, че той се опитал да го направи в 4:15 след обяд. Докато затворът бил оживен и царява суматоха, но офицерите го наблюдавали, когато се опитвал да вдигне оградата с чорап в двора за отдих, а след това целият бил набоден от оградата. Отказал се и свършил в изолатора. Това би трябваше да е безупречен план, нали? Защото ако беше преминал през тази ограда, той е имал още две високи огради за преодоляване, наслоени с брасначи, преди да излезе на свобода. И може би най-креативният и чудовищен опит за бягство, човек, който очевидно нямал лиценз на пилот или сертификат от въздушните сили, направил най-добрия опит да пресъздаде Индиана Джонс в последния кръстоносен поход, когато той и неговите колеги направили опит за бягство в холивудски стил, че дори Майкъл Бей щял да бъде изненадан. 51 годишен наркотрафикант искал да избяга от затвора. Така неговите съучастници поставили камуфлажна палатка на 400 метра от затвора, снабдени с сензори за движение, разучили и мерките за сигурност на персонала, след което изготвили солиден график и план, натоварили дистанционно управляван цепелин с камуфлажна боя, съоръжения за катерене и очила за нощно виждане. Опитали се да го принесат в двора на затвора, където затворникът ще се оборудва и скатери стените и след това ще отиде до чакащата го кола, за да бъде откаран в друга страна. Проблемът е, че цепелинът не е точно незабележим и охраната очевидно забелязала устройството с дължина 13 фута, нежно летейки около затвора и влизайки в двора. Заподозреният бил върнат обратно в ареста, заедно с неговите хитри приятели, но това не били първите взаимодействия на човека с летящ кораб. Той лежал в затвора на първо място за трафик на 400 кг кокаин, пренасен с малък самолет. Това бяха най-глупавите опити за бягство от затвора. Ако видеото ви е харесало, може да ме подкрепите с един палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате за канала ми чрез натискане на бутона Subscribe и камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови клипове. Не забравяйте да споделите видеото с приятели. И най-важното, в коментар под това видео може да ми напишете какви други класации бихте искали да видите в канала ми. Чао за сега от мен и до нови срещи!